Здравейте, добре дошли на проектно издание на Джобър Фестивал 2021. За нас е много вълнуващо това издание, първо защото ателието, може би тези от вас, които са идвали, забелязат, че ателието е изменено, по-вия смисъл, имаме нова техника, реновирано е, макар че има още неща да се правят, т.е. тече един процес на обновяване. Много в съответствие с надеждите, така, дай Боже да нещата да върват към оправяне, да може да се срещаме по-често, да общуваме без всякакви пречки. Така, традиционно пак ще дам думата на Светлио Николов да каже няколко думи за това издание и всъщност, да, кой е първи да дам сърдам? Всъщност на Ники, тя е дама. Я Ники на тебе да дам думата, защото всъщност тя ни е така нашия пръв сред равни да ви приветства. Да. Давам ти думата. Ами... Николина Богдан. Да, здравейте, добре дошли на 18-тия фестивал, нали Светло Джобър фестивал. Много се радвам, че сте в ателие Пластелин. То съществува вече 13 години и от тук са получили много хора, артисти, билет за по-нататък. Започнали са и първи стъпки, а други така се изявяват редовно. Много се радвам, че сте тук. Така, и сега вече на Светослав Николов ще дам думата. Той ще слезе от кабинката си, където стои по принцип, да ръководи предаването онлайн. Това е Светло. Здравейте и добре дошли. Аз само ще махна за малко тази маска. Благодаря ви, че сме с маски, нали? Разбираме, че да се пазим взаимно е хубаво. Много благодаря, че толкова много хора се отзоваха на поканата да участват в това издание на фестивала и това по някакъв начин ме провокира да правя и да продължавам да действам това начинание, което почна на шега, а сега изведнъж вече 18 издания, някакси става все по-сериозно и по-сериозно. Да благодарим на Национален фонд култура, които така подкрепиха нашето ателие. Тази година те финансираха обновяването на техниката, обновяването на цялото ателие. Виждате и с окачване на картини, вече имаме съвсем друг изглед. Се надявам, колкото и мъничко да е, то да става все по-привлекателно и по-привлекателно и за артисти, и за публика. Така, много хубави неща ни очакват тази вечер, така че няма да ви бавя и да ви губя времето. Успешно гледане и се надявам тия 3 дни да са супер магични. Да, всички се надяваме. Да, не само гледане, но и общуване, споделяне и така. Започваме с изложбите. Изложбите, както виждате, са така много наситено присъствие имат. Днес, сега, при това издание, ще ви представя всички заедно, включително и изложените книжки, които ви слагаме към изложбата. И след това ще ви дадем време да ги поразгледате по-отблизо, да общувате с авторите, преди да минем по-нататък с програмата. Един по един ще извиквам авторите. Първа, Анна Икономова. Да заповядам. Не, няма. Добре. Ами, няма ли ти да кажеш нещо за нея, така му ще кажеш след това и за себе си. Значи, Анна Икономова и Николина Алла. И Николина Богданова, те работят, много обичат да работят в тандем и аз щях да попитам дали този път, въпреки че нещата ви се представят отделно, като отделни неща, все пак не са нещо тематично свързани. Не, по съвпадение. Тя прави, нейната се казва канонични интерпретации, т.е. аз ще ви задам въпросите как така интерпретираме канона. Звучи много странно, но тя казва
своето експозиция. Много неканонично. Не, каза, че това е допустимо. И щеш да ни каже как е допустимо. Утрешния разказ, защото това са изследване. Не. Да, това е изследване, наистина. Това е работа в прогрес. Да. Аз мога да кажа за моите неща. Веднага кажи и твоите неща са чрез велик ден. Да. Едни малки три акварела има къде стеничката. Да. Те са върху... имах случайна среща с китайска хартия, много се впечатлих и по съвсем съвпадение на обстоятелствата ми подариха така доста сериозно количество китайска хартия. И аз реших да експериментирам. Гледах доста китайски клипчета, включително някои майстори, как движението на четката започва от левия крак, да завърши в дясната ръка и така нататък. Много беше вълнуващо и реших да изпробвам три малки акварела, които после ги импрегнирах с специално лепило, което се готви, клайстър се казва, върху платно. И това са просто три експеримента. Темата, която си избрах Велик ден, е защото наближаваха великденски празници и винаги хората пътуват на разни места, правят снимки, аз лично правя много и когато снимам обикновено се мисля това нещо, как ще го нарисувам после и цялата зависимост от това, какво си представям, дали ще е масло или акварел или някаква друга техника, аз се правя композицията по материала, който някой ден ще използвам и така, нали, това никога не идва време. И ето в случая намерих време и реших, че пролетните картини са много подходящи за акварел и това е всъщност темата. Избрах мои стари снимки от предишни години, които си спомням как съм искала да нарисувам. Намерих си и това е моят експеримент. Благодаря ти. Продължаваме нататък, както казах, един сте друг ще ги представя, но след това ще имате време да разгледате картините по обите всъщност на всеки един от тях и да си общувате с тях, ако искате. Да, Даниела Ефремова, заповядай. Така, тя ще представи своята изложба, която може да видите така, своите неща и ще ни кажеш малко повече за тях. Да. За първи път ли участваш? Да, точно ми се казва, че може би вие се познавате, но аз ще съм за първи път това. Ами много се радвам, аплодисменти за това. Добре, аз. С така много награда ще се представя. Завършила съм художествена академия, специалност текстил. Дълго време работих текстил, но с течение на времето се ориентирах към живописта. Просто така повече ми допадна, с акрил, с масло. Тук имам една приятелка, с която ходим на пленери, където вече много по-добре се работи. Специално тези пет работи, които представям, те са от миналата година, точно в разгара на пандемията, когато не можеше да се излиза, не можеше да се ходи никъде и те са, всичките са пейзажи, са вдъхновени от природата. Тогава направих серия от 10 картини, които една част от тях са тук, друга част участваха в международно биенале на графитните форми Кресетра. Там представих едни зарези. Специално те са техника монотипия, която е основата на монотипия, защото отгоре съм дорисувала. Монотипията е характерна с това, че това е един единствен отпечатък. То самото име и под гръцки, моно един и типус отпечатък, изображение отпечатък, да. За самата техника, 17 век за първи път използва Индеранди Джовани Кастильони и доста художници, известни, работят по този начин. Мисля, че Модилиани, Дега и още. Това, което аз съм направила, те са си пейзажи с настроение, има завеси, има пролет, има есен, лято. И така, характерно е, че получават се контролирани и случайни ефекти и след това може малко да се коригира и да се дорисува, както при мен. Това е. Ами добре, благодаря. Значи това всъщност е част от една по-голяма изложба. Да, по-голяма изложба, която правих за друга галерия, да. Но там пространството е подобно, пак е малък формат. На Милен камък е галерията и трябва формата да е 2-4. Да. Толкова е времената. Там са другите работи, а тук са при вас останали. Чудесно, ние много се радваме на това. Благодаря. Благодаря, Даниела. Тя е като е, че...
Отново има Шуша Ботин да отговаря на въпроси, свързани с нейното изкуство и тези положи. Така, продължаваме нататък. Сега, значи, първо да свърша задаваните всъщност. Значи, утре ще имаме една алкиране на най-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 
сте тук, нали? Да, заповядай. Ти кажеш малко, защото така ли е, че хората ще я виждат, нали, изложбата, да ни кажеш нещо повече за нея. Нищо, че утре ще факт, може би ще представим. Кажи нещо и за себе си. Аз се чувствам малко неподготвена в момента, но... Аз съм неподготвена. Аз съм Гергана, фотограф съм и също казвам, че да експериментирам. И този проект направих с помощта на скенера си, който е там също, може да живете, като е доста стар скенер. И това е проект с скенерографии, портрети. Целият проект е с 9 портрета на 9 различни модела. И го направих Изгнание на датското кралство. Да. И там всъщност е цяло различна реалност и много вдъхновяващо. Тоест, наложи ти се да останеш там по-дълго, отколкото беше предвидено и ти го използваш за творище? Тук цялото преживяване беше пътешествие и драматична любов, както беше казано. Но да, действам много отворно за... Супер. Да, може да разгледате. Това е всъщност част от проекта. Не са всички снимки тук. Утре ще добавя още няколко. Надявам се да ви запомня. Да, а защо? Само защо успяхте представите са? Ами, просто този метод с помощта на скенера се дава много приказен и мистичен ефект. Много мечтателен. Да. Се доближите до самите снимки, ще... Не знам защо, имаше един филм «Спящи красавица», сравнително нов, и на мен този, там, едното от тях ми напомня за този филм. А само ви кажеш как ти е второто име, защото аз тук ме досрамява да се пробвам да го чета, защото е написано на латиница. А, второто е Димитрова. Питам за третото, то е Курокирлива. Добре, ето, чу се, нали? Така, ами аплодисменти за Гергана. Сега, добре. Денис, той идва да е тук, Денислав, тук да не казва бъде. Да ни кажеш малко за твоята изложба, която е тук. Трета вече ми е удобно, може да... Що неудобно? Може да се... Доминираш така. За първи път, не. Имаме стари кучета, средни кучета и малки кучета. Да, ти си от средните кучета са. Добре, малко, значи ти има тук, сега се много ще представим. Така, в твоите неща, както има някакъв разказ, има някакво събитие. Какъв е разказ? Има много движение. Има много движение, да. Аз, освен че съм фотограф документален, много обичам да пътувам. Те нещата са и свързани. Освен че обичам да пътувам с двата си крака и да се гмурвам къде ли не, къде ли я се набирам, много обичам да пътувам с обществен транспорт и, както казах, освен че ръщам твърде много на краката си да влизам навътре в, нали, и в населени места, и в общности, и в теми, ако щете, много обичам понякога просто да се возя. И от години правя един цикъл, където да съм у нас по света, когато го чувствам, разбира се, когато светлината ми хареса, както следобедната светлина, която е в настоящата изложба. Аз правя си цикли, серии с снимки за това, което виждам през прозореца. Няма значение дали е автомобил, влак, самолет, кораб и автобус. И тук в момента съм ви показал един цикъл от 5 фотографии от едно влаково пътуване. Бяхме с Михайла Роя, братът ми. Били си ли бяхме или през Тбилиси? Да, от Тбилиси до Батуми, до Полиция, миналата година всъщност, точно преди пандемията, и сега ги споделям с вас. Няма претенции да покажа, но и това е невъзможно, да покажа Грузия през прозореца на влака, но по-скоро показвам една моя лична импресия.
И други такива има. Това е в момента от Грузия. Благодаря ви. Благодаря ви, Мислав Петър. Така, добре. Какво се не представихме на тук? Добре. Сега, Иване, къде си? Чакай. Иван, рядкото щастие. Иван, независимо, че не е, нали, обявен тази... При мен не си, но обикновено те няма когато ти представям изложбите, а то път си тук и... Само ми не път не беше. Така ли беше? Обикновено има едно много финно разминаване. Ние те представяме, на тебе те няма, след това ти идваш. Както и да е, но то път и ти си тук и изложбата ти е тук. Аз в кои кучета съм се разбити? От тебе по-старо куче, аз не знам, не. Ти си от... Стари, достойни кучета. Така, добре. Да. Как прецениш? Но да, добре, това съм само. Да. Какво тези картини са така, по-ново казваш тук? Може и старото да ни кажеш какво? Като работи, много пейзажа, който е в средата. Да. Портрета на възрастната жена. Общо дето, те другите са малко по-стари неща. Аз мисля, че Дина не съм ти виждал зимен пейзаж. Да, това е съмисъл на нов. Да. Искам да благодаря на гостите на фестивала, че се отзивахте на поканата и все пак да благодарим на Светло, че въпреки, че има трудности в всички организирани на подобни неща, човек се справя отлично и отново сме щастливи да сме тук. Да. За картините няма какво да говорят, те сами говорят за себе си. Рисувам живопис, така му. Нали, различни неща, може портрети, пейзажи, зависи какво ме вдъхнови. Ти рисуваш и от натура, и не от натура. Не, как друго не. Няма, от натура не. Невъзможно е. Ага. Да, всичко е... снимам. И после вкъщи се саморазправям с това, което съм видял. Добре. Да, защото... Това е много да се знае, нали, защото може да го питате. Ами, не може да се вместят светлините, сенките, цветовете. Добре. Се променят от въздуха. Питам аз. Да, добре. Едно време, т.е. не едно време, те сега имат пленер на живопис, хората рисуват на нас, но аз не мога. Просто няма време за това нещо. И така. Чакай нещо интересно. Да, разбира се. Благодаря ви за вниманието. Добре, по изменението вам ви добре. Така.